Бързи го пак. Това им чакам. Гледай какви зъби има, гледай. Не се мъчи да хапа. Това не му хапа. Значи виж, челюсти има. Защо не мърдаш, бе? Хапе, бе. Какво съм луда баболечка. Тръгна. Съкни го сега пак. Ама отблизко фащаш ли го? Може да хапе, беше в момента. Хапа. Виж, че затваря това зъбите. Те приближи ли? Гигантска гостиница. Градка си намерихме. Виж и нещо като трова пуска, гледай. Може. Гледай как се зачепил, човек. За работата. Може да е гладна. И това са му плюнките освена. Виж. Вече се ядоса. Виж как са плюнчи. Най-отровното животно на земята. Да. Гледай. Това са катерите, комиш. То май свикна вече. То позор. Дългално с пръста. Да. Бяж вземето за хата. Как ще го захапя ти описи? Чай още. Не, така става склечка, не. Така ли е, че работи? Защо не се ядосваш сега? Вижте, бе. Много яка бръмчалка. Си го вземем за домашен любимец. Цигари дали пуши? Кара майци. 60 км две. Гледай какъв е бързайла, човек. Сега си мисля, че е стигнал далече. Гледай сега. Не пак от начало. И по гръб не пада. Да, то се завърта. Не гледай, веднага се обръща. Това е. Чай го пусне тук в тревата. Да си живее.